Това ти го прави, съм сигурен, че е нова момиче. Спомни си, Не, едни не, снимки не. ти пращах. А ти 100%. Говорих след това. И аз говорих! Да, те, всеки ще няма си, никой няма си признае. Обвис ли? Според мен е това. Би се ми е тази, често казвам. Отвъртих се малко, знаеш как е. Вау, сега ще започне с Руби Кристал. Той ще играе за бърз Уармок, може би? Но пък фласка според мен е фласка по-добре, е да. Фласка е толкова счупено. Да. Сколко няма, крит? Няма резисти. 75. Има 50 арм, а Magic резисти имаш. Аз пък резисти, няма реген. Не резисти, май бед. А и особено маната, сега са с реворкнатото е, му трябва доста мана. Имаше един от най-хубавите айтеми, които го махна, беше мана манипулатора. Беше толкова готов. Все още иска 35. На първи лява, иначе като го дигаш се инкриза. Колко с по 5 сигурно? Да. 35, 4, 45, 50, 55. И, аз мисля, че и повече, ама може с по 10, не. Или може да и с 10 дори. 35, 45, 55, може и 10. Ще разберем. Да. Мане ме платвор беше много силна, те повечето са платвори. Това не се върти около то, а в това е реворкнат, да, реворкнат я пасив, да. Между другото, хората казват, че е била нърфната, аз играх вече 4 или 5 игри от промяната на Джана. И е доста стронг. То на колко рейндж беше? 1200 или 1500? Еми, колко беше рейндж? Примерно е тук, ако е Джаната, някъде може да се зачете. Я премисли. Оп, все още го. Аз мисля, че повече дори. Ако, и то трябва да си. И да трябва да се на една линия, виж, тук още да му се активира. Е, не е ли активирано съм? Може да изчезне. Ти трябва, реално пише, трябва да ти чешуш към нея. Ако си зад нея, няма да ти го зачита. Чакай, чакай. Примерно... Виж откъде е. Супер много рейндж. Да. И ако се на една линия, 1000, ако се на една линия, пак се зачита. Въобще не е нърв. Дори според мен е... не е бъв. Някаква промяна, която не е толкова... Уау, какво прави Гопа там, ще иска да интерп... Искаше много късно отиде да интерпва Шрифел. Той ще го вземе, в смисъл той е доста танки. И тук в момента... Смайл? Смайл въобще... Даже аз бих игнорирал Гопа и просто бих шъвнал тази линия. Ма той пак ще го направи, Гопа ще изтърве един или два крипа. Не, всъщност не, изтърва само един. Ай, Смайл мисля, че е с шилд, да. Битката на титаните! Много бавно го направи това. Да, и сега ще сгуби много време, затова не се почва с Кристал. Освен всичко, не... то Кристал му даде кръв, да оцеле за време. Да оцеле, да, супер много време. А и другото, което е, освен всичко останало, доста хора почват да... с шилда. Защото директно го поп, зареждат го и го попват, като се спаунат криповете за initial damage. Докато той... Това нали не е лоша магема, кулдаун е примерно 20, докато шилда примерно 10 и мога да пуши втори шилд да го гръмнеш. Това е кулдаун, да, 9. Аз мисля, че е много по-голям. Може би шилда, не знам. Може би шилда просто прави повече демидж. Да. А това се казва. Така че пак мога черчиш преди това, но много. Да видим Безхадет и Вендетас под линията за Уинекстро. Тук добре, what? Не се разбраха, даде шилд на Вендета, но той игра доста по-пасивно. Ами, че, ето виж, сега не може да се активира. Като се обърна към нея се активира, или като се на една линия. Така че не бих казал, че точно нърква. Дори процентите са увеличени, дава ти вече 8%. Да, привеше 3, нали? Или 5, ами, колко беше? 5. Не, повече от 5 не е било, аз мисля, че да. Абе има обаче ганг от Волдемор, тук добре го интерпна без хадет, само че няма значение. Хила го спасява. Дори не все пак мога да се обърна. Да, това чакам. Но пък имат всичките си самонари да. Бисквит, така че не трябва да са прекалено самонатеяни. А и няма трябва хила, много да знае, че Волдемор много обича да гангва да бъдне. Който да е джангър, винаги го прави това. Аз Пантеона е доста гадно, защото флаш W. И дори без флаш, ако се не напред... е достатъчно бърза да реагират. Защото тук хубаво го нокъпна, но не нокъпна стъна реално без хадет. Я да видим сега колко мана всъщност иска. Повече. What? Е, четох пачна от заклевам се. Може би, не знам. 100% сигурно, освен да е следващия пач, когато ще релисва Тоня го пак. Може брат ли е, да брат ли е? Барт. Света. И отново Волдемор 100% кристоната, 100% е около ботлината, само че тук има Лард за Уинекасто, който им съобщи за това. Не смал сега. Добре се справя.
Ще направя краба Волди. А и трябва да оправят краба като го цели, дали с хънта той спира и фризва. И не трябва да го гониш като ретарта с Нидали Джимбо. Нидали ОП. Доста силно. Като има Холки и Кат се вече се възползват от линията си. Mm. Имат състейн, в принцип Нами срещу Джана е доста неприятен матчъп. Тъй като ти хубаво имаш шилд, но тя просто стават състейн в Намито. Защото има просто на хил. И това ще трябва. А не също така. И пак добре Влас хитва. Виждаме, че Влас хитва. Шилд доста по-малко. За Влас хитвата. Шрипел горе ще е фармфест, това ясно, няма мастер. Как да се убият. Тук Бъбъл беше пропуснат холки. Трябва да внимават все пак. Безхарете е преклел напред, няма флаш. Да, тук да видим все пак, ето го игнайте върху вендета, че стигнали демиджа. Няма, аз кинем, че те ще плаща. Кат се, да, със сигурност искаше. Също си имал мара. Може кулдаун за една секунда и да решил да не рискува. Все пак и Безхарет има екзост, това не трябва да бъде. Доста агресив. Но да, тук закъснява с шилда без хадет. И демиджът не беше блокиран от W-то на Холки. Много неприятно. Ами, следващия пач Марто. Рексай ще слезе надолу, обаче флаш от Кат се плюс... Що не даш на напред флаш? Кю... Да видим, тук все пак Огара, този бъбъл беше пропуснат екзонс върху Каце. Ще успели обаче да върне килл по възхарата, шилдва се безхарата, там се флашва и Вендетас. Те ще мога убият. Кила обаче отива в направен и още един кил всъщност, това е за Огара. Рексай става огром, остава огромна жена е този то. Герой. На... То. И с двата асиста тук трябва да има BF сорт, 100%. Да, 1.7. А Рекса преди да се върне, беше закупил тези предмети и сега да видим обаче на мидлейн, ето го и ганка. Не се флашна обаче, съвсем спокойно си се бекна просто и продължава да се фарми. Не се оплаши Гопа, доста играчи директно биха флашнали при такъв ганк пред кулата, нали? Все пак немобилен герой като Зерат, не му е толкова лесно да се оправя, но... Здраво фарма Ториана и Зерат. Горе също са абсолютно равни, двата топ лейнера, двата танка. Намито ще има малко проблеми вече. Да. Този BF Sword със Shield. Виждаме всъщност, че Безхарета избрал да апгрейда на Frostfang преди Sidestone. Интересно решение, като си има причи, той си по-назад. Специално срещу Олейн не може да отидеш и да аутатакваш както срещу Меле, като Лео, например. И не е генерирал и толкова много голд. Но пък решава да... Имаше Рипел Сашинар. Възползва от силата на Малкай. Не му пупни шилда, дори. Но Кац тук не беше много убедително това изиграване. Но пък и Вендета се реагира веднага. Флаш. Имаше. Не, той дашна и след това флашна за кил. Реагира просто веднага. Да, моментално да. Очакваше го. Че ли даже бейтваше, може би флашва. Да, виж и намето са вече къде седи, изобщо няма да опита да агресира, защото тя също няма сама нари... Не, също има флаш. Не е ползвам флаш, тя беше мъртва, там нямаше как да избяга. Виждаме, че... Но ужина с BF Sword плюс Джана също е много опасна за Греф плюс Нами. Абсолютно, да. Въпреки, че изглежда, че те имат предимство в този момент, имайки предвид къде седи линията. Лушен Джана. Ай, той е хубаво да остана да пуша, защото има този пантон, явно го имат в предвид. Вот, не виждам смайл. Вече си взе синия бъв и шилд обаче не заставя да стигне достатъчно бързо него. Виждаме, че Гопа... О, тук дрише, ето го и игнайте върху Гопа. Смайл ще успели да го убия, флашва Гопа. Този... Малко... Тази победа е за смайл. Да. Спечели битката, но дали ще спечели войната? Казва, след това ще не е свършил играта. И двата са му на разпълнените на този зерт. Да. Супер изи ганки в момента той. Тук много обаче трябва да видим да Холки. Супер много демидж поема с Джана плюс Лушен комбото. С този, както казах, BF Sword. С, да видим ганк обаче горе Алгара. Използва бърл, ето го, нокъпа. Чиста бро, има ли ултимейт?
интерпнат беше, веднага му се набиха там с флаш. Да, във флаш. Така. Да. Ми мислиха едно и също, просто двамата играчи го направиха. Да. Много добре. Тук видя, че малко по-напред силна и веднага отиде... Имат да си връщат между другото Winx-то на Бисквит и закуска, именно Бисквит и закуска отстраниха на първия квалифайер на финала Winx-то. Това е доста убедително. Да, доста убедително, но сега виждаме, че вече е 3 на 0, 3 успешни ганга има направен с Rek'Sai. И вече има апгрейднат айтем на Warrior. Да, доста, доста ранен. Видяхме, че Исмайл доста натиска Гопа там с... И все пак трябва да внимава, няма Magic Resist никакъв. Виждате, че Гопа вече е предаме. Успява да цели кютата си. Две кюта вкара на Смайл, да. Музе половината кръв. Но ето да. Направен се намира на мидлейн. Труден ще бъде ганга, въпреки всичко. Виждам, че там, че Смайл дори е ползвал Шоквейва. Току-що. Но го е мислял явно. Явно е мислял. Лошото е, че няма, има мана полшика, да, но няма хелт полшени. Само чакай да се включваме. Той се бъгва така. Да, много яко. Rek'Sai тук ще направи този скътвър. И сега ще проба... Не, няма проба. Като искате да учите Rek'Sai, е много важно да си поставяте тунели много, вижте тези. Това разположение на тунелите е много готино. So, цяла една линия. Трябва просто да сложи... Е, тук трябва да има тунел по принцип. Е, не е лош. Тук също някои хора слагат, въпреки че не мога да го скриеш, но не е лош. Тук въобще трябва да имате нон-стоп тунели да копаете с Rek'Sai. Не си ползвате от това да излизате от базата общото. Да. Шрипел вече има своя род и ще, може би ще опита някакъв ганг или просто ще ларне тук. Да, просто ларне този бит. Ето да, ползва си в момента направен ултимейт, за да излезе от базата. То наистина няма за какво друго да го ползваш на ултимейт. Освен ако нямаш мидгейм, някакъв дип тунел за ганг, не виждам как ще успееш по друг начин. Ларва плюс ленсва тук. Много контрол иска да вземе... Ще работи за Hex Drinker. Да, това вече е малко странно. Повечето Rek'Sai директно билдват танкинес след... Не знам, че направим всъщност това не билдват танкинес. Толкова. О, тук обаче е приличен трейд за Джеста Бро. Шилда доста блокна. Да. Блокна целият ден. Гопа доста добре продължава да ленва тези кюта върху Смайл, но Смайл вече има своя Морел на Микон. Един айтем пред Гопа е. А Гопа ще работи всъщност за Тин, което... Да. Ами срещу Малка. Не е толкова лошо. Да, Малка прави Magic Damage и Орианата си е Mage, така че... И въпреки това... Ами... Той... Мекеф изобщо на посадък Тина. Все повече и по-малко хора го правят. Но да видим този ганг отново върху Джиста Бро. Тук искаше да чисти този лард, но направим беше точно в позиция. Ще успее да избяга. Ето го този ултимейт. Не бърна. Ред бъв. Да. Води Мор обаче направил долу ганг. Ето го вълната. Успя да закачи все пак Вендета с много хубав ултимейт. Тук от безхреч. Успя да спаси обаче Вендета. Ето го и Шилда. Копия от Води. Игнайт. Не е достатъчен. Долу обаче Шрипел се е портнал, тук Волдимор най-вероятно ще умре, Смайл също се намесе флаш от Волдимор, Холк и сега с много хубав бъбъл, за да спре Шрипел, но продължава Чейса, скоро има, може би дабъл без хред, флашва и Холк и така че ще успеят може би да дизенгейджнат и двата отбора. Смайл, а пак е ползва Шоквейв на мидлейн, Смайл, защото виждаме, че може да... Да, Гоп е умрял. Да. Смайл е убил Гоп едно в едно и това ще бъде и Дракон за Уинексто. 0-5 Дракон. И Soul Kill на Midlane. 2000 Gold е прилично за тази 14 минута. Тук ще динамите този Vision. Алгара може да се сбие Джеста Бро, доста тенки, но пък няма армор, има само Magic Resist. И с този да. Brutalizer и почти готов Хекс Дринкър много демидж може да направи. Но е играта на Джеста Бро определено с този Сайан. Да. Не е онзи Malphite, който беше Rock Solid. Да. Може би втората игра ще би именно него. Да, но Malphite срещу Malphite какво? И, то не е за Malphite, то не е за лейн фаза. Общо взето, според мен поне. Да цъкнеш ръна керитата на мид-лейн гейм. Да. Кац също е назад, има
в смисъл, води по CS, няма кил обаче, с този пикекс е доста отдавна, може би вече сега ще се бяха за BF. Също си има вау, той има 2600. Вот. Да, но пак BF с Бразърка ли най-вероятно ще закупим, няма значение. Значи, че Justa Bros също... Лейн слафът? Justa Bros ще е мид лейн? Това е доста некомфортно за зерата на този дълъг рейндж, на този дълъг лейн. Да, в смисъл много уязвима, защото там веднага може да видим от Шрифел ганг с флаш W, нали, Twisted Advanced. По гопа няма какво да направи с зерът и просто Рексай да дойде и да го убие. Продължава, че да фарми иска... Не, все пак ще се върнат обратно. Може би, не знам какво беше идеята на дискрити закуска, но... Yes. Продължава да фарми, може би сега вече има за Infinity, 2010-2025 на терата, така че да има за Infinity, но долу става нещо, да видим Рексай тук. Рексай се намери там холки, толкова много демеч, ето го и Кълинга, нямаше как да бъде спрян вълната за малко да стигне, но не. 4-0-1 вече е направен с този, с тази, всеки път бъркам, Рексай. Интересно, макар че срещу Пантона, хубаво да вземеш този енчант за да му редюснеш демиджа. Не, не е лош енчанта. Да. В срещу някой, когато особено тя има Wave Clear, така че Trailblazer на Дитра, другият избор е Chilling Smite. Да. Но другото, което е, че когато си агресивен джунглър като Рекс, като Рексай, е хубаво да вземеш този енчант именно за тези дуели в гората, защото особено както си напред, както е в момента направен, е много хубаво да инвейдваш и да динайваш какъвто и да е експириенс и голд от другия джунглър. Не е толкова инвейд, не инвейдва толкова много той, но принципно може доста да съкрати живота и да пречи на Пантона. Макар че той е heavy magic resist build, няма никакъв армор. Той също трябва да не подценява. Но ето виждате, точно това говорим. Ето, сега с смайта. Ето го смайта, виж какво му прави, просто го съсипва. А кюто на Володимор не направи никакъв демидж. За да заради тези 20% демидж от Дексон. А няма армор, ако има и армор, още по... Вчера с Антони направи next level play с Рексай. Не съм гледал, не бях. Да видим, че обаче, не е... трейта, вендета и забавяй се тук и с шилда без харед, все пак екзолста беше на ниво. Холк и сега ще гони за кил. Има ли W, ще стигне ли? Ето го! Защо си хил на това, че? И без харед сега ултимейтва за да тръгне. Защо не си хил на вендета? Може, защото си мисля, че няма да стигне демиджа на... Намин. Той е умаксал, стигна. Той беше то кръв. Нямам идея. Но наистина не хил на вендета там. Интересно ще е. Тук тази малка грешка дава възможност на греса да се върне. Да, наистина имаше Infinity Edge и критни веднъж, но когато си с този Lushen, да. Защото сега ще кажа, че Lushen и той има... Но тук вижте сега, крита. Да, като няма армор, колко много демидж прави кат се още един крит. И още един крит. Холи, моли, Wild Turtle и зад тило. Общо взето. Две от три критика, знаеш как е. Това като едно момче, една игра бях загубил в Soul Queue и си бях поснал в Fanpage и бях 6 айтема си бил, обаче си Омус, не за дефензивен фрейм, той добре, че Wild Turtle да ви научи как да билдате и аз му написах, ами той аз критвах 6 пъти от 6 и аз сигурно щях съм в тия 7, той не ми отговори. Абсолютно, това е истината. Не казвам, че е слаб играч, напротив, много добре играе Wild Turtle, но... Си вчера вече много жалко. Да, ето този натоварващ малък кай с тези кестени, да. Но пък и двата герои имат приличен Wave Clear. Както виждате, справят се доста добре. Володимор ще дойде да поеме тук линията, за да може Justa Bros да се реконва и за да солкне експириенс, може би Володимор. Да таксне по-късно. Макар че наистина иска да се проведе, да е. Шрипел продължава да дразни с тези ета, да спира Сайена. Но трябва вече да се очерта... Интересно с малко. Релай може би. Макар че той Amplifying Tom го купи преди малко още. Той беше като с бутуш си купи Amplifying Tom. Да, просто имал 400 голд останал явно. Но Blasting Wand... И към шапка ще играе. Явно. Предполагам. Сега може и да ни изненада и Релай да купи, но ми хареса и двата мидленера това, което са направили, а именно са си апгрейднали си Early и Trinket-ите. Защото знаете, че има по два стака вече, може да носи по два ларда. Ето обаче критикала тук и от Spark. Да. Вендета. 500 мисля, че изписа на най-мет лоши. 600 мисля. Видиме този ганг върху Гопа. Гопа флашва, стъмва. Защо се връща обаче? Антона беше тук. Да, да внимава.
Макар че... Рекса нямаше флаш. Ако имаше флаш, веднага ще флаш не според мен там направен. За нокъпа да последва Shockwave и Dead. Да. Зерът. Близко беше тази смок бомба, но не успях да тагна последното крипче. Това кю как лена, не искам да знам. Но пък виждаме добре си оцелял кю от Тагопа, продължава да се схараса, но да, пък малко е огромен вече. Но се откъсва доста смайл. Не доста, но се откъсва по CS. Плюс, че има и един кил уби да. Соло Гопа. Ето го и втория дракон, обаче виждаме, че Пантеона... О, да видим. Вълна плюс... О, oh. Там обаче Ширипел е свипал Гопа, дракон е секюрнат от направен. Шок, Ева беше пропуснат от това съмбреро, е! Смайл, някакъв съмбреро там стана, обаче вижте какво се случи. Грейвса, минуал беше хванат и убиха Лушена. Да, не знае но защо. Ширипел обаче аз и Джоан бе толкова огромен, Холк и се флашваш, успели да се... Дизингейджи, чиста бро там и той толкова демидж също с поема и не може да бъде убит. И тук може би ще си тръгнат. Да, Шоквейв, да съм брер отдолу. Да. С нас се стресна и се тъкна ръбе за метната. Ето, това се опасяха, че ще направи именно Void Staff. Което не мога да кажа, че тяк толкова бед, като си има причи има Тини и има Spirit Visage. Ами ще прави Мъркс най-вероятно. Да, с това на ръж на Void. Да, взел си и No Magic Mantle. Но да видим Алгара, тук ще спипа Каце толкова много демидж. Ами да Каце направим... ще крита ли? Крита веднъж? Скрит още веднъж, скрит още веднъж. О, флаш! Хитто! Шилда! Шилда от Пескарет! Не, няма как да избяга. Няма как да избяга. Гопа там беше е хванат също от Шрипел. Ох, още един крит, ако му беше вързано. Пескарет точно на време, за да шилдне направен. Иначе все беше си умрял. Аз не мога да разбера, обаче тук ще направим, ще взима синия ли, защото на тази кръв. О! О! Няма как да мреш, защото го хилва, като се зарова. Да, да, ама и дават му и шилдове. Защото сме директно тръгнем към мидлейн и затова в първи момент си помисля да не би, за да има синия дед. Но пък наистина, но толкова си... Радвам се, че Riot осъзнаха, че този тринкет е буквално безполезен и решиха да му да го туикнат и всъщност дори сега е може би най-силния, честно казвам. За 250 год имаш 2 ларда в себе си е доста, доста силно. Той и Орка не е. Всички са 250 вече. Оправих малко тринки. Че 500 год ти не може да си го позволиш, в смисъл, освен саппорта някой, кой ще да 500 год. Дори като саппорт, но съм избягвал. Oracle Lens преди някой друг айтъм, а сега може да го ръщне. Не да го ръщнеш, но на 9 да, да, след сайдстоуна директно да го купи. 250 год нищо не са цяло. Ти само докато отидеш извън базата ти събрал 60-70 год. С мастерите. Добавяме. Мише много добре. Ширипел много добре тук с Twisted Advance успя да дожне килто на Just a Bro. Много секунди е това W, бе. Но стоп се трейдват. Но да проследим долу какво се случва, защото Бетхайдът е малко там out of position. Трябва да се върне и да заобиколи. Вече има Brutalizer Каце. Yep. Ще хитва бая. Но виме, това е ганк от Алгара. Няма да бъде Егис много. Егис е завършен обаче за това нами. Доста бърз Егис. В смисъл, изненавам се колко пари има на 23-та минута. Доста, доста Слиши, добре. Това нон-стоп просто скача на Джеста просто. Ами той може да трябва вече и той има своя Спектър Скал. Ама толкова дразнещ. No. Малка, не е реално дори. Но пък виждаме, че Вендета вече 20-тина крипа води и Смал също. Усеща се разликата и също така направим, което обаче е нормално пантеон, не е от най-добрите лайф клиери. Но пък едно нула е този пантеон, след този early gank не сме го виждали, като изключим на липче пак. Но стоп просто на кулдаун си спами, дори... Вау, дори сега ще ти иска да дайвне Just a Bro, това е грешка. Прекалено много демидж по от кулата, трябва да се махне вече там. Алгара сега пък скача на Just a Bro. Ето тук. Мишо, Мишо, какво правиш, Мишо? О, каква грешка на Ширипел. Да видим, Пантеона скача долу, беше интеръпнат много хубаво от Безхарет с своето кюно. Безхарет тук не прецени ситуацията и се върна, за да получи огромен ето го обаче, демидж от кадатера. Да. Ето е Алгара. Здравей. И все пак... Топ лейн, бот лейн. Как е? Тук ще вземат 3 кила. Да, въпреки, че много хубав бъбъл от Холки. Просто Алгара е толкова феднат. Но ето, в такива ситуации, както ти отбеляза този тунел до, да, до бръша, ако го нямаше, нямаше да успеят и да ганкнат.
Но да, ганкваш топлейн, изведнъж ганкваш и ботлейн след около 3 секунди. Добре го изигра там без хедсет, това защо се върна, не разбрах. Може би искаше да ги бутне, не знам. Или да ги... Не мога да кажа, че било бейт, защото колкото и да е, той опитен играч си знае лимита. По-скоро, наистина, както ти казвам, не прецени. Мисля, че не очакваше толкова демидж от, от Graves. Как скочи направо, мисля, че ще е станало. Гревска трябва да има статик ще спорт на вече. Но Гарни сме много, много голям в момента. Това ще завърши рандовина и... Ми интересно върху какъв трети айтен ще работи. Но тук ще падне, обаче няма как да дефенда... Няма как да дефенда сам... Макар че той е само сайен, аз мисля, че има още някой с него. Да, ето го стъпи. Смал също дава не е купол, между другото има 2000 голд в себе си. Да, ще най-вероятно ще завърши Меркюритата и ще си купи Ларч Рот съвсем скоро. Може би дори след Рапторите, да, рекова. Ще спре, тук ще бутне кулата, обаче няма кой да го спре. Не знам, защото Just a Bro беше ботлейн и остави буквално безнаказано да, топлейна му да падне. Като си тук да не е дисканех, но... Спомнеш, че и миналата седмица той ли беше Еди Керри с проблемите или някой друг беше? Не, друг беше. Беше Бисепшън от Headshot BG. Да. Или може би бившия чудес, защото мисля, че те се разпаднаха след Game Ninja. Не съм сигурен какво се случило с HSBG, но доколкото знам май се разпаднали след неопита да се класират от трите квалификации за плейофите, които в момента наблюдаваме. Game Ninja 2015 сезон 3 с любезното съдействие на Bang и Intel. Next. Пак казвам, о, тук този бъбъл попадна, но няма да стане този кръв. За малко да го секюрна. Дай много демидж гопа вече. Дори още няма шапки, все пак прави много демидж. Да. Трябва да имат предвид този зерът, защото той по-слаб няма да става. Напротив, ще стане в една фаза, където с трите си ултимейта Хогилен не може да убие Лушана. Особено ако Лушана си купи някакъв. Да. И то от дистанция, където няма как да се добърят. А и другото, което правят грешно хедшот BG, че не обръщат агрото на Winx-то, извинявам се, да. Не обръщат агрото на Дракон и той удари по 3-4 човека. Ето го обаче Водимор сам. Водимор влезна, обаче изобщо не е танк и трябва ще да внимава. Трябваше Just a Bro влезе. Там обаче не е лош шок, кое е под смайл, който отстрани в отбора и вижте, че солова каце и Гопа също е хванат тук. Холки ще умре, дабл кил за смайл, трипл кил за смайл. Много хулги. Флантна с тази Ориана и хвана точно керидата и този кълинг целия влезна. Ейс за Winx-то. Виж, му викам, махни с мен. Ще отново прави някакви странни. Да, нещо, може би не се наспода. Трябва да се събуди, че е доста... Кола за Барона е даден. Да. Фрие той. Ами, да. Трябва с Пантеона на Музър Дизен, защото мах да пазя да скочи и да направи някакъв Miracle Steel. Но няма как да стане това. Срещу Джана не е готин от играч Пантел, определено. А, това Джаната беше питен по тази Пантел. Но както казах, просто той няма... Ами се чували дори ще да бъде по-добре да виж, да, направиха Барон и се върна за Дракона. Ultimate може да бъде, както казах, така, толкова юзер също е толкова полезен. От телепорт обаче от Сайана. Да, ще иска да интернат Дракона. Да. Дракона. Ами все пак... Ще станат 3. Да, точно ще кажа, че още повече момент спит с тази джана въобще не е приятно. Ще успе да го вземат. Ще е по-угарна стилна. Угара на го стилна, наистина. Да видим в рейнджа изгониха, успяха да го изгонят. Има доста армор, но не реши да не рискува. Играе за статс явно. Но и този дракон не е чак такава загуба. Те в момента са доста напред. Купи си и цяла Hourglass Mile след този тимфайт, така че му директно се групират на мид. За бисквити за куска никак няма да им се отрезат за тези 6% демидж като цяло. Зерата трябва да има скоро шапка, да. Той даже я има вече, просто си прави синия бъв. Като си този два предмета, но този Сайан вече стана леко безполезен, защото просто мога да го подминеш. Освен на Теслуне... Той регейма го фелна. Да. А там е силен реално този Сайан. Просто трябва според мен да се групират на мидлейни или на ботлейн, виждате колко много крипо има и да вземат инер кулите. Нали инер бях? Аутър, инер? Водимар тук е хванат и е принуден да флашне. Виждам, няма да дайв на Чирипел, просто ги сплаши там. Тук е може... в рендж да хване Холки, точно така. Хванат е това нами, какво правиш там? Принуден да флашне. Чирипел обаче също много демидж, поет трябва да внимава и той.
Смал, ако успее да лене хубав шок, който тези три предмета, няма въобще да им стане приятно на бисквит и закуска, но трябва да вземат колата. Виждаме, че Алгара вече е там с своята Алексай. Защото бисквит и закуска станаха, ако не се лъжа, ранг едно ладра на бис, на птици. Така че копа се тренираше през тези дни, че играят, тренираха за днес, предполагам. Но май тренировките не са били защото, WinX-то... А третият отбор какво беше? Pretty Boys, Swag. Entroman. Да, да. И Ко. Тук как трябва да внимава? Шипел... Да, Алгара, къде обаче Shockwave, все още не го виждам. А той го... Не, не го е ползвал. Смел дали не е ползвал Shockwave, много хубава зоня. Това е GameSport. Сумбреро, Смайл. Тъй като стане... Трипл кил за Алгара. Тотален стомп. Наистина е стомп това. Уинекс-то си връщат за отпадането им от първия квалифайер от бисквит и закуска. Но това е best of 3, не се знае. Може да има къмбек в следващата игра. Ей, с безхарет тук се кюрва един кил. О, Смайл отказва да умре. Мотивен фолс. 9-0-8. Как е? 17 от 22 кила. Направен без да умира. Ето го дава шилда. Може да... Get wreck. Вземи тоя лут, бро. О, Пантеон скача, може би няма да свърши тази игра сега. Ще свърши, да, защото скочи ми. И отново беше интернет от турнадото на безхарет. 1-0 за WinX2. Yep. Над миските закуска. GG, well played. Стомп. Yep. Често казано. Много сноубол на Рекс сега. Тези 2 кила долу и след 2 кила горе и директно 3 кила на 10-та минута с завършен Warrior Enchant. Играта до края си държаха предимството, само трупаха... Опа. Какво е това? Исках да... Мислих, че го имам запазено.